Настанете се седнали в удобна поза или полулегнали. Слушайте фокусирани моя глас и се оставете той да ви води. Затворете очи и отпуснете цялото си тяло. Отпуснете скалпа си, отпуснете главата, лицето и вратът. Отпуснете раменете, ръцете и гърдите. Отпуснете коремът, кръстът и тазът. Отпуснете бедрата, коленете и пръстците. Отпуснете глезените, ходилата и пръстите на краката. Сега ще направим 3 дълбоки вдишвания с задържане и бавно издишване. Можете да ги направите със собствено темпо, така че да ви е приятно и комфортно. Бавно си поемете дълбоко дъх до 1, 2, 3. Задръжте го 1, 2, 3. Издишайте 1, 2, 3. Поемете си отново дъх 1, 2, 3. Задръжте го 1, 2, 3. Издишайте 1, 2, 3. И последно вдишайте 1, 2, 3. Задръжте го 1, 2, 3. Издишайте 1, 2, 3. Вие се понесохте в тъмнината, в пространството на източника на всичко, което е. Това е мястото, откъдето всичко започва и мястото, на което всичко завършва. Представете си вашето тяло, което се появява пред вас като силует. Ръцете са опънати в страни, а краката са разтворени на една крачка един от друг. Тялото ви прилича на човекът на Леонардо. Насочете внимание към ръцете си. Дланите ви са изправени с пръстите нагоре, все едно, че махат на някого. Ако изпитате такъв порив, можете и физически да застанете така. Фокусирайте се в центъра на всяка длан. Това е нейната мека част. Почувствайте я, ако можете. Сега вижте как на 1-2 пети разстояние от всяка длан се е появило по едно светещо с бяла светлина енергийно кълбо. Това е голяма колкото ябълка, а може би и по-голяма, жива, движеща се, пулсираща енергийна топка. Вече виждате ясно и двете светлини. Оставете ги да стоят там и се вгледайте в гърдите си. Фокусирайте се в областта, която се намира на по-малко от 1 педя разстояние надолу от главата ви. Почувствайте това място. Тук е вашата сърдечна чакра. Сега погледнете на разстояние 1-2 педи напред от нея и вижте как там се е появило трето енергийно кълбо. То е голяма колкото ябълка
а може би и по-голяма, жива, движеща се и пулсираща енергийна топка. Оставете я да стои там и се преместете на гърба. Фокусирайте се в мястото, намиращо се на гръбначния стълб, което е на по-малко от една педя надолу от главата. Това е продължението назад на сърдечната ви чакра. Почувствайте тази област, ако можете. Сега погледнете на разстояние една-две педи напред от нея и вижте как там се е появило четвърто енергийно кълбо. То е голяма колкото ябълка, а може би и по-голяма, жива, движеща се и пулсираща енергийна топка. Оставете я да стои там и се насочете към главата. Погледнете към мястото, на което се намира третото ви око. Вгледайте се в точката, която е на около 2 см по-високо от центъра между двете вежди. Усетете областта на третото око, ако можете. Отделете и няколко секунди. Когато сте готови, се върнете към 4 пулсиращи енергийни кълба. Те са там, където ги видяхте. 2 по продължение на 2 ръце, 3 пред гърдите, 4 зад гърба. Прекарайте светлинен лъч, който да ги свържи. Лъчът тръгва от кълбото на лявата ръка, после минава през кълбото пред гърдите и отива до кълбото на дясната ръка. Продължава към кълбото зад гърба и се затваря, като се връща пак до първото кълбо. Получава се фигура като елипсоиден обръч. Вижте как лъчът минава през 4 кълба, като те го зареждат енергийно. Сега бавно завъртете обръча, като тръгнете от кълбото пред гърдите и го задвижите в посока нагоре към главата. Лъчът преминава през центъра на челото ви, точно през зоната на третото око и продължава напред и надолу. Завъртайки се, стига до кълбото зад гърба, преминава през корема и се връща в началната си точка. Наблюдавайте как обръча се върти, като постепенно скоростта му се засилва. Той започва да се върти по-бързо и по-бързо и по-бързо, докато енергията от кълбата започва да се слива и се появява една светеща, пулсираща и въртяща се енергийна елипса. В този момент всички блокажи се изключват и вашата епифиза се активира. Вече сте в пряка връзка с източника и с изобилието. Усетете как сърдечната ви чакра се разтваря и разширява. Тя започва да пулсира и вие усещате нейното разгръщане. Когато този процес се развие, вашата сърдечна чакра се превръща в магнит. Тя започва да привлича изобилието и то изпълва вашето тяло. Силна енергия се влива в вас и достига до всяка ваша клетка. Цялото ви тяло започва да пулсира и се усещате като едно с безкрайността.
Мощната енергия на изобилието се активира и вие се пръскате на безбройни малки частици, като се сливате с източника и самите вие се превръщате в изобилие. Сега изобилието е във вас и вие сте в изобилието и всичко е една безкрайност. Вече всичко е възможно. Пуснете вашето желание, изречете го на ум, пожелайте го със сърцето си и усетете как той излиза от мястото, където преди да се слеете с изобилието се намираше вашата сърдечна чакра. Вижте как желанието ви представлява светещо, пулсиращо, силно енергийно кълбо и се отдалечава от вас бързо и стремглаво. Когато стане малка точка, той избухва като гигантска заря, осветява тъмното пространство на източника и се слива с него и с теб и вече ти усещаш, че всичко е възможно. Източника се изпълва с любов и радост. В тъмнината се появяват хиляди, милиони, милиарди светлинки, които започват да се събират в една точка, като привлечени от магнит. Ти се събираш. Източникът те пренарежда частица по частица и всяка от тях представляваща светлинка, заредена с любов и щастие. Всички хиляди, милиони, милиарди светлинки се събират, за да се появиш ти. Силуетът ти свети и пулсира. Усещаш всяка клетка от тялото си щастието и любовта. Усещаш как изобилието е част от теб и ти си част от него. Запечатваш това чувство в себе си, за да остане с теб и след като отвърши очи. И ще се връщаш към него отново и отново. Отдай се на преживяването. Остани в усещанията и им се наслади. Ти си любов и светлина. Ти си нова версия на себе си. Ти си новото ти аз. Източника те пресъздаде, пренаписа и пренареди. Ти си всичко, което е. Време е бавно да се върнеш към мястото, на което се намира физическото ти тяло. Полека раздвижи пръстите на ръцете си, ходилата си и бавно отвори очи. Промяната започна. Интегрирай я в живота си с осъзнатост и постоянство.